Здравейте, деца! Аз съм Томас Едисон и искам да ви разкажа малко за моя живот и с какво останах в историята. Роден съм през 1847 година в Милан, Охайо, САЩ. Бях най-малкият от 7 деца в семейството. Когато бях малък, имах проблеми с слуха и с времето почти оглушах. Това обаче не ме спря да следвам мечтите си и да се интересувам от наука и изобретения. Когато бях на 12 години, започнах да продавам вестници и закуски във влаковете. С парите, които спечелих, успях да си купя химически материали и оборудване за експерименти. Винаги съм бил любопитен и обичах да правя експерименти в малката си лаборатория. През 1877 година изобретих фонографа, устройство, което може да записва и възпроизвежда звук. Това беше първото устройство, което можеше да прави това, и хората бяха изумени от него. След това, през 1879 година, създадох електрическата кружка с нажежаема жичка, която можеше да свети дълго време и беше безопасна за използване в домовете на хората. През 1882 година създадох първата електроцентрала в Ню Йорк, която доставяше електричество на домовете и предприятията в града. Това беше началото на електрификацията на света и промени начина, по който хората живеят и работят. Никола Тесла пристигна в Съединените щати през 1884 година и започна да работи за мен в моята лаборатория. Той беше много талантлив и помогна за подобряването на някои от моите изобретения. Въпреки това, нашите отношения не бяха лесни. Ние имахме различни виждания за това как трябва да се развива електричеството. Освен фонографа и електрическата кружка, създадох и много други изобретения, като алкалната батерия и кинематографа, едно от първите устройства за заснемане и прожектиране на филми. През живота си получих 1093 патента за различни изобретения. Надявам се, че сте се вдъхновили от моята история и изобретенията ми. Благодаря ви, че ме изслушахте. Продължавайте да учите и да откривате нови неща всеки ден. До нови срещи, малки приятели!